Здравейте, уважаеми потребители на YouTube! Днеска тази вечер ще снимаме на Minecraft 1.8. Хистерия град с моят приятел XX Матхел XX и правим оцеляване. Ние не играем от много време, просто не сме се развили чак толкова и да започваме. Вижте, тук тия неща са от сервера. Чакайте, че някой ми писа в скайпа. Един приятел ми писа, ама да, той оцелява с нас. Ай, добре, ще го включим при това издаване. Вижте сега този чест. Тия пържоли не са от евента. После ще видите едно много хубаво нещо. Неща са от сървъра и това е от сървъра. След това си я фанах с въдицата, тази книга. Тук, това е от евента. Не показвай това още. И това е от евента. Почти всичко тук е от евента. Вижте, и дадаха ни заещи яйца. Спални назад. И тук спалните си две заеща и ги размножихме. Сега имаме едно малко черничко. Бялото е мое. Да, бялото е на XX XX. Кафявото е мое, черничкото е на Twister. Ако искате да гледате негови клипове, той снима в Hardcraft. Ще оставим линк в описанието. Напишете просто Twister _BG и ще му излезе. Ето го скайха ни. Ще видите това. Ще видите на твой си. Тук отдолу са ни зайците, не ги убивай. Той също Мой ще участва в клипа ни, бял е моя. ама сега... Трябва да направим... XX не ме прекъсва. Ето корал. Риба корал. Защо затвори, бе? Отвори, че не мога. Аз имам бутичка. Това всичко е от евента. Най-якото е, че фанахме знамена. Да, най-якото е, че фанахме знамена. И ни дадаха... И са много реалистични знамена. Какво ще правим в този епизод? XX Матхел... Направихме за това, за зайците, сега може да направим нещо друго. Сега, например, да може да размножим пак зайците, за да стане зайка на скайфа. Но първо да посеем, ферма. Аз нямам семена изобщо, че отида навън. Това е много стрънжи. Аз ще ходя да труша трева отвън. Виждате ми пчелски скин. На някой му се чува телевизор. Моя. Аз усилен на 10. Филмовете ти усилен микрофона. Малко се чува скайпа по телевизора. Не знам дали други епизод ще участва в това. Този епизод ще правим ферма. Къде ще правим фермата? Ама те ето фанах с въдицата. Какъв як бък. Труша трева, която е така два блокчета нагоре и се появяват цвети изведнъж. Колко семена събра? Ама аз имам много, аз имам 20 семена. Аз съм Значи, и аз имам 10 сега. Идвам в хол. Ти дам семената. 10 семена. Просто не се двигам милиони в тази малко съобщение.
Това ми се намери. Навънка. Попитате ли си ви Аз тук приготвих повече пространство. Това може, ти не ще правиш Вижте храна. бъда. Трябва да ни покажа. Това прасе ще живее вече. Вижте бъда. Добре, я съм да. Знам, че сигурно ако ми дате, но сега да дадеш. Кое прасе ще живее вече? Никой няма го фани, никой няма го вари. Аз мисля тук да сме правили. Само това има. Сега ще има евент май. То мина евент. Пише, че ще има и в 10 часа. Обаче сме ги поканили. Вашето обаждане е 0 мобилен 504 555 01 Какво прасе, защо бе? Никола, Я да го блъснем вътре. разбираш? Не от тук. Какво прави той? Аз ще блъсна прасето. Блъснах го долу. Тика, пише коло. Моля за вашето внимание, благодаря ви, че дойдохте. Аз съм участник. Каменна ще бъде. Ръководещ това разследване. Аз ще ловя риба. По предварителни данни след мъже, жени и деца. Този град понесе много болка, но за разлика от ураганата, Дали да снимем докато ловя риба, защото ще бъде малко скучно. след внимателно проучване на намерените на мястото улици, заключихме, че това е терористичен акт. И президентът потвърди становището ми. Ще ви помолим за търпение. Ама се една рибка. Поради липсата на данни, няма списък на багажа, няма черни. Огромни Сяхти. Сега ще се опека. Виж къде съм. Ти улепуваш тук. Тук има, тук. Здравейте, знам, че сега си много зле. Няма нищо, какво има за него? Няколко деца намерили жена близо до тези Алжия. Напрякало тялото ми отгорено. Тук се щупи едното. Много такива гледки. И направихме спешен център. Подгответе се за експертиза. Вече го направихме, сега цялото се изчезна. Кеф. По кое време са намерили жената? Ами, децата са обадили 10. Това си една риба. Да, няма да изям. Чакай. Аз искам. Това са напълни бучета, вземи и изяш. Аз, знаеш ли колко много ми се изхабели? Сега като лапна... О, мутиката, ще умирам. Къде? Ой, не, просто не може така риба. Последните фаланги на пръстите на дясна. И още 33 секунди ще съм глад. Не гладен, отрова. Само на сърце. Тук не излива столегите. Аз ще изям агнешкото. Може би като видате. Не знам. Ако е това близо до дома, нямаше да е нападна. Какво ще правим? Направихме второ, като вода. От сморкви направили? Също ли тази уредова ламба? Ще ходим на пътешествие за нещо. За майн. Така наистина може. Да копаем. Да. Ще купаем. О, имаме една риба в чест. Феновете, ама... Няма феновете, да нагледаш. Малко копайне. Ще бъде, вземам си меча, обличам си бронята
Ей, всички зайци са пораснали, само без черното. Какъв е тоя? Шифтвайте. Не, то не видя. То не видя. Къде е, че искам да го видя? Как се казва? Къде се... О, какъв е то? Кинг Кила. Вы да знаете, че има такова. Флинт. Сигурно пише нещо. Я ще го забравя с флинт. Там Не сте. Отива през зайците ни. Гледат го, сега ще ги запали, ще ги отколи. Ай, отколи ги, кай. Отколи ги, зайците. Бягай, ще го запаля, ще го запаля. Давай, запали го. А така, пали. Кой Пали го, зайците, бе? давай, пали го. Скай, давай, пали го. Идвам и аз с флинтери си, сега ще направя. Ех, мама. Запали ма! Палите го, ще му вземете айрон нещата бързо и аз идвам след малко. Само да ще направя флинтери си, че нямам. Сигурно той ни е запалил предишния път в къщата. Грешната врата. Издъхнах. Изтъгнах. Това не е удобно. Само гледа с къв някакъв небесен катангел се спуска и се пребивам на едно саце остана. Умря ли той, бе? Май пусна лава. Не, махна се. Махна са гадняра, ей. Що му заклещихте? Его, вижте го, бабки. Къде е? Да го запалим? Бегай. Махна се. Махна се стрелица. Кой пише тапък? Аз. Ставам си флинта. Скелетон с енчантнат лук. Другия път ще го записвам. Скелетона с 2 енчантнати лука. Пуса мен единя. Ага. Ще го запушваме с такова. Гледай го пътоя, бе. Сега ще взема да съм бетна в фермата. Скаймет. Абе, какви пускате тук вие, бе? Да не сме някакви хорски будали. Къде отиде той? Его. Ай, не го слушай това. Пали са, бе. Запали са. Пали го. Умря. Умря. Ти в Взехте ли му айтемите? То нямаше айтем, иде го къв бедняр. Да. Изселени зайците. Оня тапак. Ей, пак дойди. Не бе, защо видите мен? Как се саднах? Само запалих са. Как се саднах? Само запалих са. Умирай го. Падна, оня гадняра. Мрие. Правите, бе. Как го написа това една тука, бе? Мрие, нещастник мрие. Мрие, слабак. Мрие. Искам и аз флинтен стил, ама няма айтем. Казали. Яла, той е без армор. Те не могат да те само с флинтове можем да ги убием. Ама моят флинт почти ще му запалиш, бе. Ама ние снимаме ли? Да, той е за здраве. Набери ми се на флинта, аре, яла. Мриле. Ами изхъбим са. Сега ще си направя още един, имам 10 айрон. И едно флинт. Само че никъде няма крафтинг тейбъл. Изчупи ни тако прозорците. Нещастника. Да пак. Тия прозорци ги изработих сам. Яла. Бъра. Какво се
Ейби, долу. Излез, милый, да? Ще го убия. Но изчакай го да излезе на цяло. Ау. Виж, че е до водата. Да, ще го изчакам, ще го изчакам. Сега си да виж само стил. Да, ще ме изтегне до сега. Още не дей. Виж, че е до водата. Давай, влизай да го запалваш. Аз от тази страна. Само запалих се. Ще умра, бе. Аз само запалих. А, Ами... я Какво? да попитаме Тинов какво правиш. Къде знаеш, гледай ги. Много ма дразни. Като ти срещна Ще го- вече Не, бе. Така, яла, влезе. Атка, яла, да те са нали, да пак Мрия. Или я бързо във водата, аз съм на половин сърце. Да, бе, тогава не дейте. И съм 21 левел. Ама аз съм Ще 30. Ще се нахраня. Много ма дразни. Ще го побъркам, бе. Ясно си да се случи живот и води. Ти по откъде знаеш, бе, пак? Вие го като той. 10 левел съм и трябва да умирам. Аз съм 30 и трябва да умирам. Не, ще умра дел. Влизай вътре, за малко да ме запалят. Чупих си плинта от стила. Затварям вратата, да съм малко безопасна, защото За малко да ме подпали той. Иска да ме подпали. Пишете им в чата да се махат. ладни ли сте? Не То ще се подпали, ще се подпали. Виж, че имаме много храна. Ари, бе, Лайнар, нямам идея. И аз съм гладен. Умря, щупил ми е някаква врата. Ще го убия. Запуши го. Все едно нещо да направиш, като ти ги засим. Съм му запали са тапак, или веското го запали. Не, съм го запали. Не. Трябваше да ме посрещне, но и нямаше. Помислих, че се разпава. Сега Взех гледай такси и отидох директно от тях. Колата на Ална ми е нямаше, защото най-накрая я е продала. Кой? Нейният годин, бившия. Той само запалихме се. Ама не то умре. Превести се То ще в море. умре. умря. Той не я заслужава. Щупи тако. Има и дни и половина. Смъкнах се. Какво става там? Добре да ми дадете ключове от дома ви. Малко Вайна с ти пусна трубите. вода, Имаше среща. С нощи ми каза по телефона, че ще се вижда с някого, но не каза скоро. Приятел, Бети я беше уредила. Бето Уолш. Тя понякога гледаше дъщеря. Той го казва Тим. Благодаря. Това е достатъчно. Аз пиша на български. Ще ви държи в тежи. Него път той тапака е. Чакай малко. Агент Карли. Мъсъка. Бет, Кин. вземете тези снимки. Но аз прегледайте ги, когато имате време. Няма нужда. Напротив. Писах му, Знам що как стоят нещата, чупите агент Карли ни. на Кинг Искам Стила. да значи нещо за вас. Как ми седна на мястото. Идем да го запаля, да го пребия, да го убия. Самичък съм. Какъв тапак. Ага, ще стане, бе. Правиш. Уахаха! Бъде се запалил, Ще то запаля. Умря. Аз съм заключен. Можеш да я спасиш.
питане от мене. Сигурно това ще се кажеш в огнената битка. Секундите вредите и две се смятаме да хвалят и се бутат в цели. Все едно ще ма спред аз. Абе, война. Запали се това човека. Пако. Немoj кила го оставите оня. Оня го оставите с рана. Що? Така, оня другия. Що Добре. ще им кила не чукай. Да, Кажете чао. чао. Чао.